започне техния танц, нека кажа още веднъж, че тук на Поляната, където провеждаме нашият прекрасен музикален фестивал Jam & Deliver 2022, неговото четвърто издание, няма вход, няма билети. Влизате свободно, сядате си, където намерите за добре, хапвате, пивате и се наслаждавате на великолепно изкуство, музика, танц и всичко, което сме подготвили за вас. Казвам го, защото сега покрай вас ще минат едни малки, прекрасни доброволци, които носят в себе си една кутия за дарения. Очакваме вие да проявите вашата щедрост и благотворителност в подкрепа на фестивала, защото фестивала се организира единствено и само с подкрепата на спонсори, приятели, публика, която е тук доволна от това, че има възможност да се срещне с нашето изкуство. И така, сега пред вас са едни малки очарователни балерини. Това е балет Капките към читалище Просвета 1905, село Дебнево. Техният танц Българка започва сега. Yeah.
балетна група Капките към читалището тук в Дебнево. Вашите аплодисменти не само защото са деца, не защото са очарователни, прекрасни, а защото правят всичко това в село Дебнево. В село е възможно да се случи това, когато има желание, когато има енергия и когато има кой да прави това. Заповядайте, мили приятели, момичета, зад кулисите, защото имате да се преобличате. Те след малко ще бъдат пред вас със следващите